България почита паметта на Христо Ботев и загиналите за свободата ни. Двете големи коалиции официално обявиха списъка с министри в кабинет с втория мандат. Осъзнаваме много ясно двамата с Мария Габриел колко трудно ще бъде. Подходих в тези разговори с разум, а не с емоция. Понеделник връщат попълнения мандат на президента. А през целия ден преговори с ДПС за събирането на мнозинство за промяна на Конституцията. Вицепрезидентът Иляна Йотова коментира, че очаква редовното правителство. Защото ще трябва да извършат законни и незаконни уволнения и чистки в администрацията. Депутатите приеха на второ четене и закона за съдебната власт и изненадващо извадиха националното следствие от прокуратурата. Какво означава това в контекста на войната между Борислав Сарафов и Иван Гешев? Под война сирени България склони глава пред подвига на Христо Ботев и отбеляза 147 години от смъртта му. Точно в 12 минута мълчание почете паметта на героите, дали живота си за България. Още за преклонението на България пред подвига на Христо Ботев след малко в емисията ни. Сега към другите водещи теми. След 2 години политическа криза, точно 2 месеца след изборите, с втория мандат, двете големи коалиции официално представиха общия си проект на кабинет и договориха с ДПС подкрепа за промени в Конституцията. Така перспективата България да бъде управлявана на ротационен принцип става все по-реална, но дори и днес формациите обявиха, че не си вярват. Може ли това недоверие наистина да бъде вътрешен коректив? И кой е в кабинета Денков Габриел? Репортерите на Нова вече са готови с отговорите. Започваме с Мариана Турманова. Мариана. Добър вечер. Съставът на кабинета беше избран след ударни срещи през последните няколко дни между първите две политически сили, които продължиха няколко дни. Включиха се и лидерите на двете формации, а след като договориха министерския състав късно с нощи, той беше гласуван и одобрен от националните съвети на коалицията. Днес, изненадващо, през целия ден последваха срещи и за конституционно мнозинство. Срещите бяха с ДПС. Първо бяха в стаята на ДПС, след това и в стаята на председателя на Народното събрание. В крайна сметка договорка има и ще получат подкрепа. А от ДПС обявиха, няма да пречат за съставянето на редовно правителство. След седмици на преговори, многократни срещи, замразяване и размразяване на отношенията, новината е факт. Има мнозинство не само за редовно правителство, но и за конституционна реформа. Новината от вчера е, че имаме състав на кабинет. Новината от днес е, че проведохме разговори, преговори за това как би трябвало да осигурим и мнозинство за осъществяване на конституционната реформа. Много пъти е ставало дума, че само с промени в законите няма да бъде завършен целият процес. Подходих в тези разговори с разум, а не с емоция. Започнах с разум, завършвам и днес с разум и има резултат. Както току-що чухте и от академик Денков, освен състав на правителство,
имаме и мнозинство за конституционна реформа. За да постигнат този резултат, през целия ден са председателите на Продължаваме промяната Демократична България и ръководството на ГЕРБ СДС, заедно с Николай Денков и Мария Габриел, многократно провеждаха срещи с ДПС и по-конкретно с председателя на движението Мустафа Карадая и депутатите Делян Пеевски и Йордан Цонев. Колкото до състава, стана ясно, че заместник-министрите ще бъдат избирани на същия принцип като министрите. Това е механизма, в който търсим имена на хора със съответната експертиза, каквито са хората тук, и за които ние имаме съгласието, че те биха били полезни, имат експертизата за съответната дейност. Много дълги бяха разговорите, преговорите изключително тежки. Аз се радвам, че бяхме водени от това. Човекът, който наистина ще бъде на тази позиция, да е много ясно изразен със своята експертиза, да е човека, на който обществото има доверие, че целите, амбициите, които си поставяме, те наистина ще успеят, ще бъдат реализирани. Последва и обещание с декларация. Няма да има чистка в държавната администрация. Ние заставаме за всеки един служител в администрацията, който отговаря на всички професионални и етични стандарти за заеманата длъжност и с работата си е показал, че защитава интересите на държавата и гражданите. А крачката напред към редовно правителство се прави с едно на ум. Нямаме никакви илюзии в това отношение, но сме убедени, че тази крачка в момента е полезна за България. Без бюджет, който да захрани всички политики, които са необходими за хората. Пенсии, заплати, капиталови разходи, подготовка за зимата, ремонти на пътища. Следващите месеци могат да бъдат изключително тежки. Без промени в законите, за които стана дума в нашата законодателна програма, управленска програма, България няма да бъде подготвена за това, което идва. Затова поемаме този риск, но също така, и това е важно да го кажа, с ясното съзнание, че ако тези промени, заради които се захващаме, тръгнат в грешна посока, ние двамата сме си казали, че ще си подадем оставката, защото смисъл от това правителство е да може да работи и парламента, за да приеме правилните закони. След срещите, лидерът на ДПС Мустафа Карадая заяви, че не са разговаряли за редовно правителство и не е търсена подкрепа за това, а за конституционно мнозинство за съдебна реформа, която те били предложили година по-рано. Бяхме потърсени за конституционната реформа, която ние сме предложили за подкрепа на конституционната реформа, която ние сме предложили преди година и половина. И ние заявихме и ще участваме в разговорите и по същество, и в реализацията на конституционната реформа, което изисква от парламентарно време. Има нужда от парламентарно време. Изисква парламентарно време. И за това ние няма да пречим да си съставят кабинет. Папката с изпълнения мандат ще бъде връчена на президента Румен Радев в понеделник в 11 часа. Очаква се проектокабинетът да бъде гласуван най-късно в сряда, освен ако преди това не бъде насрочено извънредно заседание на Народното събрание. Мариана, благодарим за информацията. Мариана Турманова. Сега, списъкът с имена на министри, който ви представихме още с нощи като неофициален, днес получи потвърждение, но да видим дали има някои промени. И така, Николай Денков и Мария Габриел планират ротационно да ръководят държавата, като по ресори ще разчитат на следните личности. Асен Василев като министър на финансите. Тодор Тагарев е номиниран да поеме отбраната, а сегашният шеф на ГДБОП Калин Стоянов – вътрешните работи. Съименник на президент Румен Радев, но от Асоциацията на индустриалния капитал, е посочен за Министерството на енергетиката. За регионалното развитие е номиниран Андрей Цеков, а бизнесмена Кирил Вътев е посочен за министър на земеделието. И още малко имена – Богдан Богданов, ресор икономика, Иванка Шалапатова, министър на труда. И правосъдието – много важен ресор. Именно там неофициално се заговори за Емил Дечев, но в официалния списък беше посочен депутатът от Продължаваме промяната Демократична България Атанас Славов. И още,
Георги Глоздейков, транспорт, и Христо Хинков, здравеопазване. И на финала, но не и последни, са Александър Йоловски в ресор електронно управление и Димитър Илиев като номинация за младежта и спорта, но целият списък, пълният списък може да откриете на сайта ни Нова.бг. Това са имената. Още за хората, номинирани за министри с втория мандат, сега ще научим от Наталия Герджикова. Наталия, здравей! Добър вечер. Официалният списък на проекто състава на кабинета Денков Габриел вече е факт. Ние разговаряхме с част от обявените имена за министри и те казаха, че са дали съгласието си да участват в редовно правителство с втория мандат. Само един от тях обаче прие да застане пред нашата камера и това е професор Христо Хинков, който е предложението за министър на здравеопазването. Казва за себе си, че не е изявен политик и е член на ДСБ. Според него България има нужда от правителство, което да се заеме с решаване проблемите на страната. Професор Христо Хинков е един от номинираните в проекто кабинета Денков Габриел. Ако правителството бъде прието в пленарната зала, той ще седне в стола на здравния министър. Приех, защото не можех да откажа. Нещата са много сериозни в здравоопазването. Нямам претенцията, че мога да ги оправя, но виждам как има едно леко дръпване от тази гореща тема и гореш картоф, който представлява българското здравоопазване. Очаква редовна власт с втория мандат да бъде съставена. Вас притеснява ли ви управленската формула между Продължаваме промяната, Демократична България и ГЕРБ? Напълно съм наясно, че в момента приоритетите за страната са над политическите пристрастия и това е една естествена реакция на двете големи партии. Всички останали, които са против този неестествен съюз, както твърдят опонентите, всъщност не мислят за бъдещето на България. Така смятат, че в период на кризи и при липса на бюджет, здравият разум трябва да надделее. Има проблеми, които чукат на вратата. Ако не бъдат решени сега, нещата могат да излязат извън контрол за страната. Ако заеме поста на здравен министър, обещава да продължи започнатите проекти в здравеопазването и да няма реваншизъм в действията му. Например, спешната помощ, хеликоптерната спешна помощ. Детската болница трябва да започне строителството, да се види къде. Свързахме се с една част от номинираните за министри, но отказаха коментар пред камера преди кабинетът да стане факт. В неофициалния списък вчера фигурираше името на Емил Дечев за правосъден министър. Днес се оказа, че за този пост е номиниран депутатът Атанас Славов. Господин Славов, той е преподавател по конституционно право. И той е човека, който от страна на министерство ще участва в общи обсъждания, свързани с и конституционната реформа. За новините на Нова, Наталия Герджикова. Сега и коментарите. След официалното оповестяване на списъка, първо, лидерът на Има такъв народ Слави Трифонов изпрати отворено писмо до Христо Иванов, Кирил Петков, Асен Василев, Атанас Атанасов, Бойко Борисов, Делян Пеевски, Мустафа Карадая. В него той казва, че двете партии, ГЕРБ и ДПС, които до днес са били презирани, охулвани, обвинявани в тежки престъпления спрямо българския народ, от, цитирам, фалшивите жълтопаветни формирования Продължаваме промяната Демократична България, днес са били прегърнати именно от тях. А дългата ръка на ДПС удобно подаде патерицата, на която да се подпре ГЕРБ, пише Трифонов. Ето и още коментари от по-рано днес. Кабинет на предателство. На националното предателство. Това правителство е правителство на предателство на шпионаж. Вместо официален коментар по състава на кабинета, лидерът на БСП Корнелия Нинова отново призова председателя на ГЕРБ Бойко Борисов да се откаже от депутатския си имунитет. И заговори за коалиция на страха. А вече официално главният прокурор Иван Гешев внесе в парламента искането за сваляне на имунитета на лидера на ГЕРБ Бойко Борисов заради Барселона гейт. В предложението на наблюдаващия прокурор от Софийската градска прокуратура се посочва, че по делото е необходимо да бъдат извършени действия по разследване, включително и евентуалното привличане на лице като обвиняем. Държавното обвинение твърди, че има данни за пране на пари. Борисов вече обяви, че няма да се откаже доброволно от своя имунитет. В този час нов протест пред президентството. Причината – призивът на държавния глава Румен Радев да не се прави правителство с втория мандат. Преди три дни поддръжници на Продължаваме промяната Демократична България отново излязоха на протест на Дундуков 2.
Глория Николова е там в момента с повече информация. Включваме сега. Глория. Започна в 18.30 тук пред президентството. Можете да видите и хората, които се събраха тук. Причината за недоволството са думите на президент Румен Радев при връчването на вторият политическа сила на мандата, а именно, че мандата вече е дискредитиран. Според протестиращите тук с тези думи, президентът е превишил правата си. България е парламентарна държава, в която би следвало да има разделение на властите. Организаторът на този протест е инициативата Правосъдие за всеки. Това, което виждаме, че има и представители на Продължаваме промяната Демократична България. Преди няколко дни тук на протеста дойдоха и са председателите на Продължаваме промяната Кирил Петков и Асен Василев. Това към момента не се е случило и не знаем дали ще се случи, а от тук шествието ще се отправи към Народното събрание. Чуйте и повече в мотивите на хората да дойдат тук. Вашия протест срещу президента и неговата позиция? Разбира се. Твърдо, бетонно срещу президента и неговата позиция. Той е един фурнаджийска лопата. Като ходи в Европа и по света, говори едно, като е тук. Смятам, че господин Радев в момента е живия пример, че твърде много власт развръщава и го взамайва. Защото имаше един момент, в който господин Радев беше много адекватен като президент на народа, но последно време държанието му буди в мен съмнение, че той изпълнява конституционната си роля да бъде слуга на интереса на народа. Вицепрезидентът Илияна Йотова прогнозира, че кабинет ще има и не спести критиките си заради това, което се чува в изтеклите записи от Националния съвет на Продължаваме промяната. Илияна Йотова коментира перспективата да се състави кабинет Денков Габриел. Да, очаквам да има правителство. Да, много с голямо нетърпение чакам Народното събрание да гласува този кабинет и те да влязат в своите функции и да започнат своята работа. Според Йотова, липсата на доверие между партиите в бъдещия кабинет е голямото предизвикателство. Това не е добро начало. Но не всеки път, когато началото е лошо, то се развива по този начин. Според Йотова, бъдещото правителство, съставът на което се коментира, ще има и тежки отговорности. Да, те ще носят своята голяма отговорност, защото ще трябва да слагат кървави подписи, защото ще трябва да принуждават европейските институции да заобикалят европейските закони, за да ни карат в еврозоната и трябва да проведат този тежък разговор с госпожа Урсула фон дер Лайен, защото ще трябва да извършат законни и незаконни уволнения и чистки в администрацията, защото ще трябва да променят службите за сигурност с наши, МВР с нашо, за да прави нашите избори. Йотова коментира и протестите пред президентството. Ние ще чуем какви са претенциите на хората, които ще бъдат на площадите. Според нея предстои разговор с хората, които протестират пред президентската институция. Националното следствие вече няма да е част от прокуратурата. Това решиха депутатите с второ четене на закона за съдебната власт. Предложението за отделяне на службата дойде от Възраждане и с подкрепата на ГЕРБ и ДПС. Това стана причина за нови обвинения в коалиции. Скандал имаше и заради това, че такъв текст не е минавал през комисия. Отделянето на следствието означава и, че Борислав Сарафов ще спре да е заместник на Иван Гешев, с когото е в явна война. Но още за това от Ивелина Николова сега. Ивелина, слушаме те. Добър вечер. В пленарната зала се чуха редица обвинения между различни депутати заради промените в закона за съдебната власт, а по предложение на Възраждане Националната следствена служба се отделя от прокуратурата и така вече няма да е на прякото подчинение на Иван Гешев. В пленарната зала тези текстове бяха определени като допустими и бяха гласувани, въпреки че не минаха през практиката, която обикновено е процедурата в Народното събрание, да бъдат разгледани и от правната комисия. По време на дебатите също така се заговори и за, цитирам, войната между Борислав Сарафов и Иван Гешев. Парламентът реши. Националната следствена служба няма да бъде напряко подчинение на главния прокурор. Предложението дойде от Възраждане и срещна подкрепата на ГЕРБ СДС и ДПС. Това доведе до критики. За да се осигури адекватна съдебна реформа, следва да позволим на следствието да си възвърне този статут. А резултатът от това цялостно подчинение го видяхме всички. Господин Борис, гледате в другата посока.
Може ли да излезете и да ни обясните каква съдебна реформа правите в момента? Ще направите такъв хаос и такава каша, очевидно само с една задача. На този човек на първия ред да му спасите кожата. Как не трябва да се прави съдебна реформа? В течащата битка между главния прокурор и Борислав Боби Сарафов ние правим следствието независимо. Така се осра това Народно събрание в момента. Директорът ще се избира по процедура като тримата големи в съдебната власт. Номинации ще могат да правят поне трима членове на прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет и министъра на правосъдието, а изборът ще бъде гласуван от пленума на ВСС. Продължаваме промяната. Демократична България и БСП гласуваха против или въздържал се, което оформи нов фронт на взаимни обвинения. Колеги, така не се прави. Мислите ли, че така ние утвърждаваме съдийската независимост и професионалната самостоятелност на прокурорите и следователите? Не, не мисля. Половината ви група е няма от залата. Ако бяха в залата, тези предложения нямаше да минат. Доскоро бяхте в коалиция. Може би знаете детайли от тази коалиция и кой как осъществява съдебната реформа. С отделянето на следствието настоящият шеф Борислав Сарафов спира да изпълнява длъжността заместник главен прокурор. А това влиза в сила след обнародването на закона в Държавен вестник, което може да стане най-рано идния вторник. Главен прокурор и неговия заместник да се заплашват и да се обвиняват кой кого ще убива и законодателният орган, той е длъжен да ги разтърве тези хора. Заради обвързаност на вече приятите текстове в НПК, в 3-месечен срок да се избере изцяло нов състав на Висшия съдебен съвет и нови членове от прокурорската и съдийската колегии, се наложи поправка и в закона за съдебната власт, което пак скара депутати. Ето така се приема съдебна реформа. На коленце, до трибуната. Вече новоизбраните от професионалните гилдии не са избрани. Може би, за да се изберат по-удобни. Нещо прието, не го драматизирайте толкова. За новините на Нова, Ивелина Николова. И наказания за 17 депутати след вчерашните сблъсъци в Народното събрание. Представители от Възраждане и ППДБ стигнаха до физическа саморазправа, след която имаше счупени очила, дръскотини по лицето на един от тях, а други двама се плюха на трибуната. Председателят Росен Желязков наложи най-лекото наказание според правилника на парламента. Налагане на дисциплинарната санкция порицание. Вие сами бяхте свидетели на тази масовост, на това нарушаване, което най-образно може да се опише с понятието на нашите западни съседи като тепачка. Давам си ясна сметка, че една част от тях може да се бели в ситуацията на защита. Наказанията не са пропорционални. Говоря точно за Цончо Ганев, който вчера си позволи да наплюе вас, да наплюе квесторите и да наплюе хората, които са тук с нас всеки ден. И още един нов скандал на тема. Бюджет в парламента. Депутатите вече приеха удължаването на финансовата рамка в комисия, но не бърза да го направят в пленарна зала. Вместо това БСП атакуваха служебната власт. За това какво се случва с Сребърния фонд? Какво се случва? Добромир Николов ще ни разкаже повече. Добър вечер. През последните няколко дни фокусът върху бюджета пада основно върху Сребърния фонд и тези 3,7 милиарда, които са за гарантиране на пенсиите. Днес БСП попитаха, както и вчера на бюджетна комисия, защо служебното правителство настоява тези пари да бъдат размазени, да могат да се използват и за други работи. А пък от Министерството на финансите опровергаха твърденията на социалистите, като показаха колко точно са парите в държавния резерв. Въпреки че до 10 юни остава малко време, за да успее да мине удължаването на бюджета на две четения, депутатите и днес не вкараха тази точка за разглеждане. Вместо това, както и на бюджетна комисия, БСП поискаха да знаят защо служебното правителство настоява да има достъп до парите от еврофондовете и Сребърния фонд. За какво са ви парите от Сребърния фонд, които не са пипани от 2006 година? При това, с обяснението от министъра на финансите, ние няма да ги използваме, ама вие ни ги размразете и така за всеки случай. Ще бъдат ли откраднати и те като онези от здравната каса? Отговорът – да може да се използват с условие да се върнат, вместо да се прибягва до нови дългове. Онова, което е предложено в удължителният закон, е по-голяма гъвкавост при ползването на тези средства, така че да не се прибягва до теглянето на държавен заем. Краткият отговор на въпросът е – не, средствата няма да бъдат откраднати.
БСП обаче разполагали с данни, че без позволение служебното правителство вече харчало парите. През март и април служебният кабинет в разрез с закона, с който им забраняваме да го правят, са ползвали този фонд. И сега искат с това предложение, с задна дата, да им узаконим беззаконието. Опровергавам това и твърдя, че служебният кабинет във всичките си действия се е ръководил от законите на страната и интересите на народа. Затова социалистите поискаха информация от БНБ и ресорният министър Росица Велкова. Искаме да отговори официално министърът на финансите, тъй като ние имаме подозрение, че те не са използвани по предназначение. Малко по-късно в съобщение на сайта си от Министерството на финансите написаха, че всички средства по Сребърния фонд и по програми и проекти на Европейския съюз са налични в пълен размер и допълват, че се спазват ограниченията при управлението на парите. Продължава разчистването на щетите след вчерашния пороен дъжд и прелявата река в Берковица. Над 20 къщи са наводнени там. Две семейства са поискали временно да бъдат настанени в други жилища. В общината е обявено и частично бедствено положение. Тук имаше хладилник, всичко имаше. Нищо стана от водата. Калото гуша студи. Думът на Верка в берковския квартал Раковица е залят от придошлата река. Жената била в къщата, когато водата започнала да навлиза в стаите. Почна водата, нема и 5 минути. Моли ви, опитах се да затворим вратата, панаха в водата, че да умрем вчера. Цялата и покъщнина е съсипана. Те кревата, всичко вир вода е. Къде ще спим, всичко строшено, всичко направо порази е голем. Моли да се живее тук, всичко трябва да развалиме, мила. На 20 къщи в квартала са наводнени от придошлата река. Днес багери служители от чистотата започнаха да разчистват квартала. Единственото, което е останало, почистване на инфраструктурата и да влезем във всички къщи, да направим оценки, да започнем да пръскаме дървета и бокуци да се изхвърлят и, разбира се, да търсим помощта на държавата от Междуведомствената комисия. Социалното министерство ще отпусне еднократна помощ на пострадалите при наводнението. В наводнения квартал Берковица дойде и заместник министъра на вътрешните работи. Сериозни сили са необходими първо да се осигури настаняването на 2-3 семейства, които са по-сериозно пострадали. Второ, да продължи почистването така, че в близките 2-3 дни да мога да поеме дъждовете, които очакваме. За новините на Нова, Биляна Борисова. А двама военнослужещи спасиха майка с дете, паднали в шахта в центъра на Долна Митрополия. Инцидентът е от преди ден. Само бързата намеса на мъжете под пагона е предотвратила фатален край на тази случка. Ефрейтор Даниил Петров и редник Веселин Вълчев са военнослужещи от авиобазата в Крумово, но от седмица са на обучение на военното летище в Долна Митрополия. Около 18 часа на 31 май минавали през центъра на града, когато виждат суматоха в малка градинка срещу общината. Разбира, че в канализационна шахта има паднало 5-годишно момче. Ситуацията беше критична. Шахта повечето от половината беше с вода. След като момчето пада, след него скача и майка му, 19-годишната Асия. И докато чух, че вика, аз скачам след него и го изкарвам. Беше доста дълбоко, с тиня, кал и докато държах детето на високо, аз потъвах. Двамата военнослужещи започват спасителна операция. Първо на детето. С торса надолу се спуснахме, като се придържахме отстрани за шахтата и телата си ги бяхме упряли един до друг, за да не пропаднем и ние. Изкарахме детето. Когато хванахме детето за ръцете, нали, за да го изкараме, не виждахме жената. След като ни казаха, нали, че има още един човек, погледнахме и видяхме две ръце, които се подаваха. Той е хван за едната ръка, за другата. И успяхме с взаимни усилия, защото сам човек няма как да изкара, да изкараме и нея. 5-годишният Митко и 19-годишната му майка Асия са откарани за преглед в болница, където лекарите установили, че нямат наранявания. Шахтата, която се оказва отворена, е частна собственост. Това е стара канализационна шахта преди построяването на новата канализация на самия блок за жителите. От кметството подозират, че за пореден път капака на шахтата е откраднат. Днес отново е възстановен за сметка на общината. И този капак ще бъде съвсем скоро утрошен по някакъв начин. Не знаме вече камери навсякъде, на всички шахти ли да слагаме. Майката на 5-годишното момче вече е благодарила на военнослужащите. От авиобазата, където мъжете са на служба, също обмислят как те да бъдат наградени за смелата постъпка.
За новините на Нова, Мартин Георгиев. От света конфликтът в Северно Косово може да бъде разрешен само с диалог. Това коментира пред Нова посланникът ни в Прищина Христо Гуджев. Според него решението не е използване на сила, нито е от едната, нито от другата страна. Протестите на косовските сърби срещу албанските кметове в Северно Косово продължават. През последните дни те са предимно мирни. А на места с албанско население имаше демонстрации в подкрепа на косовския премиер Албин Курти за встъпването в длъжност на албански кметове на общините с преобладаващо сръбско население. Решението може да бъде само политическо и да бъде приемливо и за двете страни. И диалог, това е диалога, който се провежда между Косово и Сърбия с под егидата на Европейския съюз. И двете страни лесно се палят. И вече виждаме, че пострадаха войници от KFOR, което като правило през последните години не се е случвало. То трябва администрацията в Прищина, косовската администрация и сръбската администрация да седнат, сериозно да преговарят, сериозно да решават въпросите, които съществуват. Съединените щати избегнаха първото в историята изпадане в неплатежоспособност. Сенатът подкрепи споразумението, което постигнаха демократи и републиканци, а то позволява да бъде вдигнат тавана на дълга, който може да вземе федералното правителство. Американският президент Джо Байден се спъна и падна, след като връчи последната диплома на церемония в Военно-въздушната академия на Съединените щати. 80-годишният държавен глава бързо се изправи на едно коляно, подпомогнат от трима души и се върна на мястото си без чужда помощ. Директорът по комуникациите на Белия дом, Бен Лаболт, написа в Твитър, че Байден е добре, а на сцената е имал торба с пясък. Байден е най-възрастният президент в историята, здравето му често е обект на дебати в медиите. Той се кандидатира за преизбиране през 2024 година. Лекарите го обявиха за здрав и годен за служба след медицински преглед през месец февруари. И отново към 147-та годишнина от смъртта на революционера Христо Ботев. В днешния ден България се прекланя пред подвига на Ботев и загиналите за свободата и независимостта на страната. В цяла България беше отдадена почет с едноминутно мълчание и вой на сирени. Още сега от Юлия Наева. Добър вечер. Бюст-паметникът на Христо Ботев тук в столичната Борисова градина е обсипан от сутринта с венци и цветя и сами може да видите зад мен. Тържествената церемония тук започна още преди обяд, но освен монумента на поета-революционер и този на Васил Левски в София се превърна в място за отдаване на почет. Ученици от няколко столични училища рецитираха стихове на Ботев, за да напомнят за идеалите му. Тези, които са били смисълът на цялото му съществуване, в името на свободата и независимостта на страната. А точно в 12 цяла България притихна. Хиляди се преклониха пред подвига на Христо Ботев на върху Колчица. Мястото, където преди 147 години той остана завинаги на 28. И тази година много българи извървяха пътя от Козлодуй до историческия връх. Млади български юнаци, явяват се там. Моя син е тренирал с мен от първи клас, вече му е 8-ми поход. В честванията на Околчица се включи и премиерът Гълъб Донев. Живеем в кресливо време, в което трудно различаваме истината от лъжите. Затова днес нека замълчим, но не да премълчим истината или за да не посочим лъжата, а за да чуем завета на Ботев и загиналите за свободна и независима България. В София пред бюст паметника на поета-революционер срещаме Георги Тотинов на връх деветия му рожден ден. Защото се е борил за свободата на България.
и съучениците му са тук. Всеки знае кой е Ботев и какви завети е оставил. Че е водил чета от 200 човека и дойдохме тук, за да отдадем чест. Той е бил писател също и е пишел стихотворения. Той е един национален герой. Неговите дела трябва да се помнят, както и на всички останали от историята. А тези, които те първа ще разгърнат учебниците, получиха първите си уроци на място. Просто защото съм свикнала да уважавам историята пред сите ни. Вълнувам се. А виждам, че тя е нашето потомство. Тя се вълнува също. Тя правеше снимки. Защо? Защото ми хареса. Той ми е съгражданин. Аз съм калаверка. И как мога да не дойде, да не преклона глава? Големия подвиг и големия поет и революционер. Делото на Христо Ботев в Старата столица беше почетено с военен ритуал и камбанен звън, който огласи крепостта Царевец. Този, който паде бой за свобода, той не умира! Една година без журналиста Нери Терзиева, в нейна памет днес беше открита фотоизложба с емблематични моменти от кариерата й. А колеги журналисти на Нери се събраха, за да обсъдят проблемите пред телевизионната журналистика, на която тя отдаде живота си. Съпругът на Нери, Евгений, разровил кашоните със снимки, за да открие онези кадри, които най-добре препредават духа й. Из кашона, където си говорят държавници и Нери зад един парапет ги подслушва, защото трябва да подготви прес-релиз. Кадрът е от времето, когато Нери Терзиева е прес-секретар на президента Петър Стоянов. Преди това тя създава Ефир 2, телевизионния канал, който следеше не пулса на политиците, а този на обществото. Добър вечер! Днес се поздравяваме през открехнатата врата на българската демокрация. Журналистиката с характер от ефира не остава ненаказана. Нери Терзиева е уволнена. Моменталната реакция на няколко души от екипа на телевизията, аз съм един от тях, е, че напуснахме заедно с нея. Благодаря ви, че бяхте с нас, завиждам на вкуса ви. По-късно честотата на Ефир 2 беше приватизирана, а тези кадри влизат във филма на журналиста Екатерина Генова Ефир 2 – снимка за спомен. Снимката за спомен за Нери е тъжна, защото проектите, които заедно правихме и които тя беше измислила и създаде, в журналистиката вече ги няма. Казвам ви, не тъгувате, защото ако сте отбор, където и да се намирате, този, който има нужда от вас, предполагам, че той зрителя ще ви намери. Асоциацията на европейските журналисти обмисля създаването на журналистическа програма под условното наименование «Идеята Нери», която да подпомага развитието на качествена българска журналистика. За новините на Нова, Благой Цицелков. Сега спорт и време. В интервюто след малко за днешната дата, но и за събитията от деня, историкът доцент Светослав Живков след малко. Останете с нас.